Добро утро! Още 5 дни. Остават още 5 дни до новолунието и слънчевото затъмнение в Дева. Стискайте зъби. Труден е периода, напрегнате, стискайте зъби, гледайте позитивно и си казвайте: и това ще мине, и това ще мине, и това ще мине. Мислете си, че е за добро, мислете си, че е урок и не предприемайте важни действия, важни решения през този период. Нека да мине 21 септември. Да видим. Аз съм се заредила, правя това четене сутринта, преди работа. Заредила съм се тук с тигрово око, с цитрин. Предстоят ми важни срещи, защото това, че ние сме в тежък период на затъмнения, не означава, че ние не можем да водиме разговори, срещи, каквото сме планирали, абсолютно всичко. Просто се въоръжете с малко повече търпение. Искам да видя каква енергия за днес ще покаже Таро. Ако искате като моите гривни, против зли очи, против завист, искам да ви покажа тук какво съм скрила. Това е черният турмалин за защита. Алина от Варна ги прави. Пишете ми. Пращам със секунд. Да видиме за днес. Какво е важно да знаете? Искам да ви кажа, че това четене ще бъде без определен срок, за да може, когато попаднете на него, да има какво да си вземете. Айде да видим. Някой е разочарован, някой е наранен, някой е обиден, притеснен. Защо ли не се очудвам? Да видим. Мъжка енергия, между другото, дойде и бих казала повече на млад човек мъж. За мъжките енергии ето е най-новата гривна с хематите. Вижте колко е красива, с кръст. С кръст и с хематит, регулираща. Няма такава красота. А тази е турмалин, мъжката, плетената. Много са красиви гривните. В момента мисля, че всеки един от нас има нужда от поне малко защита, поне малко спокойствие. Да видим. Не се самосаботирайте. Имате възможност, въпреки тежката енергия, да се справите повече от чудесно на работното място. Влизат приходи, може и неочаквани да са, но сякаш вече вие сте си ги заслужили.